Здравейте, изследователи на полезните пътечки! Днес започваме с тренировките на ума в положително мислене, за да изградим невронни връзки, които ще ни предпазват и ще ни правят по-устойчиви на стреса. Вече казахме, че мозъкът ни е природно програмиран да търси опасността и негативността, за да ни предпазва от тях. Обичайно 80% от мислите ни са отрицателни, а те ни създават много стрес, усложняват и вгорчават живота ни и ни разболяват. Когато мозъкът ни си изгради положителни невронни връзки, вече ще приема за заплаха по-малко неща и няма да е в постоянно свръхпроизводство на хормоните, които ни държат в напрежение. За да го накараме да изгради тези връзки, трябва да положим усилие. Затова наричам практиките за положително мислене тренировки. И така, ключът за изпълнението на тези тренировки е да свържем сърцето с ума си. Ето как се случва това на практика. Много е важно да усвоите този момент, защото е необходим за всички практики с положителното мислене. Ако си спомняте, когато правихме картата на чувствата върху тялото ни, извикахме чувство на любов. Много помага да извикате образа на любим човек или животно в съзнанието си. Например, аз имам една снимка с дъщеричката ми и баща ѝ, която много обичам, и когато ги видя, в сърцето ми почва да извира любов и да изпитвам, да се изпълвам с обич и щастие. И затова, когато ще правя тренировка по положително мислене, си представям тази снимка. Когато виждате любим човек във въображението си, автоматично започвате да усещате чувствата си към него. И бихте преместили небето и земята за него. Искате той да бъде щастлив и всичко искате всичко най-добро да бъде за него. Само хубави неща му се случват. Някои хора описват чувството, че сякаш гърдите им разцъфват, отворени като цвете. Или усещат топлина в гърдите си, или гъдъл в стомаха, или в гърдите, или порив да скачат и да летят. Може да е всичко. И тогава, докато усещате тези вълнения, емоции, чувства в себе си, в тялото си, които са породени от чувството на любов, трябва да се свържете с ума си тогава и да повтаряте тогава положителните мисли. Така мозъкът ви прави връзка между мисълта и чувството и го запаметява в своята карта. И когато по някаква причина изпитвате същите физически усещания, видите нещо красиво или се зарадвате на нещо дребно, мозъкът ще засили тези усещания и ще ви накара да изпитате щастие и да излъчвате добрина към околните. Много е важно да правите връзката между сърцето и мозъка в тези практики, защото използваме емоциите си като увеличител. Сърцето създава електрическо поле, което е 100 пъти по-силно от това на мозъка. И магнитното поле на сърцето е 5000 пъти по-силно от магнитното поле на мозъка. Това дава обяснение защо човешката емоция има силата да повлиява на действителността ни, на физическата ни действителност. Затова е важно в момента на практиката да обърнем обичайния процес и не да изпитваме чувства, породени от мисли, а да изпитваме чувството и на база на него да оформиме мисли. Днес надявам се, че разбрахте. Първо извикваме чувството, държим го в себе си и след това повтаряме и казваме на мозъка си да мисли положителни неща. И днешната практика, най-насетне стигаме до нея, е сърдечността. Това е първото положително чувство, което ще тренираме. Първите положителни мисли, по-точно, които ще тренираме. Това са сърдечността. И какво всъщност означава сърдечност?
нещо, което излиза от сърцето, разбира се. В китайския език има един и същи знак за ум и за сърце. Следователно, можем да кажем, че разсъдливост може да се счита и за сърдечност. И според моето разбиране, сърдечността е изпращане на мисли през сърцето. Тези мисли трябва да са изпълнени с обич, а не с омраза. Правя това уточнение, защото лично на мен ми се е случвало да обърквам нещата. При това да изпращаме обич не само към най-близките си, а към съседите от улицата, после от квартала и града, държавата, докато обхванем цялата планета. И не на последно място не трябва да забравяме себе си. Нямате представа колко помага това за усещането, че не си сам, че си част от една огромна общност, когато изпращаш сърдечност към целия свят. Наистина, тогава осъзнаваш, че не си сам. В този момент най-вероятно хиляди хора изпращат сърдечност към света, включително и към теб. И сега ще кажете, че тия въздухарски работи прекалявам с тях и не съм добре. Ама съм си много добре, защото съм много по-здрава и по-устойчива на стрес, защото се научих да изпращам сърдечност към всички от света и да получавам сърдечност от тях. Тук искам да споделя две неща, които много ме мотивираха. Първото е как точно да го направя, а именно като свързвам положителните чувства на любов и благодарност и състрадание с положителните си мисли. Както преди малко ви споменах за любимата си снимка, която си представям, трябва да опитате и вие. И второто е, че започнах да изпращам сърдечност и любов на всички по света, защото проумях, че всички сме свързани. Сега знам, че това твърдение ви звучи много отвлечено. Той с мен си беше така, докато не прочетах простата сметка на Тони Бен. Това е британски политик, защитник на мира и равноправието. И ето какво казва той. Веднъж направих много проста сметка, споделя той. Имаме 2 родители, 4 баби и дядовци, 8 прабаби и прадядовци, 16 прапрапредци и 32 прапрапрапредци. Следователно, за всяко поколение, което трае около 25 години, ние ще удвояваме броя на предците си. Пресметнах много старателно колко предци имам. Не помня резултата, но май, ако се върна 2000 години назад, ще имам 10 000 милиарда предци или нещо също толкова невъобразимо голямо. Сами можете да пресметнете за себе си. И понеже по това време не е имало толкова хора на света, това трябва да означава, че всички сме свързани помежду си. И следователно всички сме си братовчеди. Мога да се обърна към вас с скъпи братовчеде. А ако се върнем назад, може да открием момент, в който семействата ни са били свързани. И според мен това е статистическият начин да потвърдим идеята, че човешкото семейство е семейство, което има общ интерес да оцелее. За мен това си е математическо обосновано доказателство. Можете сами да проверите, като пресметнете, ако не вярвате. А пък ако не сте силни в сметките, си представете родословно дърво, като всяко поколение надолу се разклоняват корени на това дърво. И когато отивате все по-назад във времето и се доближите своето дърво до дървото на другите хора, ще установите, че няма начин, когато те се разклоняват все повече и повече, да не се преплетат в един момент. Така че, скъпи братовчеди, надявам се, че не сте вече толкова много скептични, че всички сме свързани. Да се върнем на практиката сърдечност. Има научни изследвания, доказващи, че сърдечността намалява стреса, забавя стареенето, повишава позитивизма, добротата и състраданието, увереността и сигурността ни.
Можете да правите практиката на сърдечност колкото искате. Важното е да е честичко. Може да обедините всички практики, които ще ви покажа в следващите теми, в една обща практика и да ги правите заедно сутрин или вечер. Аз съм ви подготвила аудиозапис на една такава обединена практика и съм я кръстила 4-фазна медитация. Препоръчвам ви да я прилагате. Това си е една пълна тренировка по положително мислене. А също така тя помага много в моменти, в които сте стресирани, когато сте в събития, които са неблагоприятни, тогава можете да приложите тази практика и като успокоение. Тя помага, когато се чувствате нещастни, ядосани, разтревожени, оплашени или претоварени, или когато събитията не се развиват така, както ви се иска. Сега, тук ще ви разкажа само практиката сърдечност, но в 4-фазната медитация са 4-те фази: сърдечност, благодарност и приемане. И накрая има... ще разберете какво. Благословия. Няма да ви държа на неведение и в напрежение. Практика сърдечност как се изпълня. Тук ще направим упражнение, няма да е медитация. Ще се упражниме какво значи да направим практика сърдечност. Сядаме на тихо място, за предпочитане без електронни устройства или източници на разсейване. Разполагаме се удобно, затваряме очи, ако уместно и ако имаме желание, Проследяваме мислено тялото си, както правихме в стъпка 1 и 2 и 3. Съсредоточаваме се в дишането си, преброяваме няколко пъти дъха си, докато се почувстваме спокойни. След това предизвикваме положителната емоция, като извикаме образа на любим човек или място или животно, нещо, което създава наистина хубава емоция, силна емоция у вас, положителна. И когато ви залее чувството на любов и започнете да изпитате физическите усещания от нея, както ги изпитвате, дали ще е топлина в стомаха или глада в гърдите или порив да подскачате, каквото е, го задръжте и си започнете да си казвате следните думички. Няма да е лошо да ги напишете няколко пъти, за да ги запомните. Може да не ги казвате на глас, но не е задължително да говорите. Може и да не ви разбират какво правите. В 3 етапа е. Тихо казвате следните думички, като ги насочвате към себе си. Нека да бъда спокоен, нека да бъда щастлив, нека да бъда здрав, нека бъда изпълнен със сърдечност. След това казвате тези думички, насочени към друг човек. Бъди спокоен, бъди щастлив, бъди здрав, бъди изпълнен със сърдечност. И накрая насочете тези думи към всички в света. Нека всички хора се чувстват спокойни, нека всички хора са щастливи, нека всички хора са здрави, нека всички хора бъдат изпълнени със сърдечност. Завършете упражнението по сърдечност с благодарност и към себе си за възможността да предложите на света, на друг човек и на себе си мили пожелания и сърдечни поздрави. И така, това е практиката. Наистина препоръчително е да си я напишете няколко пъти думичките. Можете да направите своя интерпретация, но да бъде с подобен смисъл. Можете да разширите пожеланията също. И слушайте 4-фазната медитация, докато изградите сами рутина, да си провеждате сами тези упражнения. Наистина много благодатни, много полезни. Благодаря ви, че ми слушахте. Аз съм Наталия и до скоро!